снимаш. Не, тебе няма да те снимам, няма да те снимам, ме тук да снимам из Белгия. Това е готино, да си сфукам във Фейсбук, че и аз съм ходил в Белгия, бе. Охинка. Не са никакви. Не, бе, аз си правя ни клипчета и качвам YouTube в света. Ама не във Фейсбук, нали? Криза. Не, няма във Фейсбук. YouTube... Мани, аз съм го заринал. В света няма друг скачен толкова много клипове, така снимани. Е, па над 30 000 са. Станеш някакъв продуцент на филми. Какъв продуцент на филми? Аз не ставам, виж, че съм тъпо парче. Изпуснахте преди 30 години. Това е много интересен живот, който ти водиш с камионите между другото. Е, какво му е интересно? Който това е интересно. Който не се може да го живее. Да. Ама ски са, аз примерно с камион не мога да дойда да вият тази църква. Е, това ми остава един ден, като ме удари Алцхаймера, поне си спомням какво съм виждал. Глед каква красота. Като го гледаш да се сещаш. Да, бе, да, бе. Сетиш, аз това ти кажа, това не е Алцхаймера. Ски, какво става? Това е... Бати красотата, вътре. Замък е? Замък е, да. Той е комуна, бургмейстър и е благородник и това му е замък. Цялото си, аз виж, цялото му ги трябва. Ски къщи. Гати красотата. Ай, ти знаеш, ти си ходил много. Ама, глед са, аз обикалям индустриалните зони и по магистралите. Това, примерно, не мога да го видя с камиона. Да, нещо така. Аз... Също така, като си ходим от България, нямаме време да се отбием, да разгледаме градовете. Колко пъти съм минавала. Мец е уникално красив град, да. Всъщност във Франция няма лош град, както и в Белгия. Ама в смисъл е така да влезеш в център. Всеки, да, точно така. Да спреш някъде и се разходиш. Това сме го приели няколко пъти с жена ми. И сега за последно на 13 февруари, там за празника на влюбените и това. Ама вие не можахте, не? Не. 4 дни. А, отишли я... сте? Да, бе, тя колата ми е тук в Антверпен. И... Не, как я пуснахме? Не, февруари месец още нямаше такова. Веднага след това е гати къщите. Между другото, най-големите газари са белгийците от към къщи. Да, процентно. Гледай, това с... Его, уникални къщи. Това са такива масонски стилове. Ма, много яки. Процентно най-готините къщи са в Белгия. И във Франция има много красиви къщи. Да, ама тук... Тук ли живеш? Стефан е идвал, а ти не си идвал. Еми, аде. Стефан, дойде да тебе не. Има давност на отношението. Но я да ви от твой мъж какво кара са? Паровски? Форд че кара. Мъжът ти кара Форд, ти си купила Волво за... Ева турба пари. Това ли е вашата къща? Да. Много яка.